Тази приказка не започва сега, а 6200 години преди Христа в едно от най-древните селища на Европа, близо до Сандански. Преминава през културата Тополница, която поставя началото на балканската цивилизация. Тази приказка ражда Скаптопара и града на победата край места Никополис ад Нестон. Разцъфтява в величествената Хераклея Синтика, гордостта на Филип Македонски. Тази приказка пази вярата на апостол Павел, духа на Роженския манастир, енергията на преподобна Стойна. Тя разказва за деспот Слав и цар Самуил, за кукерите и за добърските баби. Тя носи дъха на планината и аромата на виното. Това е приказката за Пиринския край. Земя на чудесата.